със специалното съдействие на БТК Груп. Какво е общото според вас между олимпиадата и секса? Ми не знаем, може би на олимпиадата, когато има спортни занимания, се прави повече секс. Стимулантите, какво? Стимулантите! Защото много секса прави на тази олимпиада, по принцип, като гледам. Между олимпиадата и секса? Ми, че накрая винаги има награда. Не знам. Каква награда? Голяма. Не знам. Сигурно постиженията, да, и двете са много зле за българите. Да, това мисля аз. И двете са много зле за българите. Защо? Еми, ама от олимпиадата никакви медали нямаме. А в секса? И нещо там нещо не се слави, както трябва. Па всичко е игра. И в двете. Смисъл? И в секс, и в олимпиадата игра. Нали така? И олимпиадата игра, и секс игра. Друго общо... за някой може би това, че на 4 години един път. Но рядкост може би са тези. Друго общо... Не знам за сега, не мога друго да измисля. Но това, че игра, мисля, че е достатъчно общо. Със специалното съдействие на БТК Груп.